4G мрежата за качеството за интернета било доста неудобно за територията на България, смесените дружества, смесените телекомуникационни групировки в неизточна Германия, защото източна Германия не е цяла Германия, както и аз съм цяла. Какво исках да кажа? Че 4G мрежата, 5G мрежата, 3G мрежата, 2G мрежата, каква е разликата? Телефона, запомнихте, качеството за сигнала за интернета, и за интернета, допълнително, и за минутите. Качеството какво означава? Софтуер, хардуер. А защо се поврежда радиоприемника понякога? Заради шуметърната вълна, създадена от електричеството. Е, колко ще се учите? Инженери, техници, специалисти, дали ще живее по-малко или повече ли? Може да го напишете, може да, ако имате желание. Може да го напишете, може да се трудите. И като излезе статистиката, ще излезе в комисиите това нещо, Народно събрание в общините по области и ще се промени. Точно за това обяснях толкова много в интернет, обикалях с моята медия наляво, надясно, напред, настрани, на 360 градуса кръгла нула, като планета Земя нула. Дори да не се един, пак си нула, защото без хората са никой. Това, което мога да кажа. Благодаря за вниманието.